Будя се сутрин, днес ще бъда това, което искам, което бях в съня. Навън излизам, хората крачат и мълчат. Мисли своя човек за всеки ден и за своя път. Каза ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. По пътя си вървим, докато времето ни държи за ръце. Помниш ли, каза ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. Дори и за момент опитай като мен, виж малките неща. Будя се сутрин, не ще бъда това, което искам, което бях в съня. Навън излизам, хората крачат и мълчат. Мисли своя човек за всеки ден и за своя път.